Вълни от две скъсани язовирни стени удавиха село Странско вчера сутринта. За щастие, пострадали хора няма, благодарение на бързата реакция на кмета на селото, който евакуирал възрастните хора. Днес жители на селото се опитват да изчистят тинята от домовете си. Държавата им обеща по 325 лева еднократна помощ, това обаче е крайно недостатъчно. Това няма да стигне за водата, дето от вчера са започнали да чистят. 170 см вода и батак отдолу. Всичко това с вода се чисти. Повечето от жителите на Странско смятат, че със собствени усилия ще са им нужни месеци, за да изчистят къщите и дворовете си. Необходими са много хора и техника, за да се преодолеят щетите от бедствието. Държавата трябва да помага. За мен е държавата да помага, а не с 325 лева. Не знам къде се оправим. Сега дадаха ни един диван. Ще им дадат и едно легло, защото от моята пристанище не става да легна, а горе има само две легла. Не знам. Все някак се трябва да се оправим. Кълтъв на наводнените стаи навсякъде. Приливната вълна изнесла от къщите до домакински съдове и завивки. 12 възрастни с наводнени къщи и без близки, при които да бъдат настанени, втора нощ ще останат да нощуват в бившата детска градина. За тях е осигурена храна и вода.